Здравейте, хора! Много се радвам да ви видя сега. Днес ще звъним на страшни номера. И затова се надявам някой поне да ни вдигне. Или ако не ни вдигнат, няма нищо страшно. Все пак ще е по-добре, защото не искам да става нещо, да ми стане нещо. Така че взимам телефона и започваме да звъним. Ето така, хора, вече взехме телефона и сега първият номер, на който ще звъним е... Чакайте само да ги намеря това с номерата. Ето, първият номер е 6. По-точно има 9 частици. И нека да звънем. Добре. Следващия номер е 9999999999. И звънкаме. Добре. Следващият номер е 090444444444. Звънкаме. Номер е грешен или непълен. The number you have... Айде, Вики. Така. Да. Добре. Следващия номер е 999. Ваво, стига, моля те. Мисля, че... Айде, ще се обличаме да излизаме. Добре, набързо, набързо, айде, айде. Айде, айде че идеално ти ще излиза и ние ще излизаме. Айде. Я вижте, вижте, погледнете какво става. Защо не иска да си говорят с нас? Ето сега. Водата трябва. Добре. Не знам защо съм набрала два пъти същия номер. И следващия номер е 999. О, не, ние сме го минали, да. Следващият номер е 06930. А, не, това е друг. Добре. Следващия номер е 666. Звънкаме. Агресен. The code you have... Добре. После е 555. Код агресен. The code you have... И следващия номер е 544. Звънкаме. Агресен. The code you have dialed... Добре. И следващия номер е 778. Добре. Следващия номер е 100, по-точно 666, да. Следващия номер е 111. Звънкаме. Агресен. Добре. Следващия номер е 0889165985. Number you have dialed is... Добре. После следващият номер е 8888888. You have that. Добре. И следващия номер е 666. Не, ние го минахме. Добре. И после това, което аз казвам, следващият номер е 1000. Който се говори за него, че ако звънеш на този номер, започваш една игра, живот и смърт. Добре, звънкаме. Напираме. Я, вижте пак. Чакайте, тук набера. 1000. Набирам. Гледайте. Затвори ми. Добре, надявам се да ви е харесало това видео, хора, защото за първи път го правя. И за това бих много се радвала, ако ви е харесало. И не забравяйте, нали аз казах,
че утре ставам рано и започвам да снимам първият, т.е. преди филмът, преди първата част, започва един влог. Когато ставам и когато съм се оправила и вече тръгвам да излизаме, започвам да снимам видеото започвам да снимам. Исках да кажа, че като вече излизаме от блока, тогава започвам да снимам първата част от моя сериал. Затова много се надявам да го гледате и да цъкнете лайк и да се абонирате. И ще съм ви много благодарна. И сега все пак се надявам и за това видео с номерата да ви е харесало, така че ще се видим утре. Чао!